Ние продължаваме с темата за газа. Ще се справи ли страната ни? Възможно ли е да се въведе таван на цената на сегашните нива, а поскъпването, било то с 20, 30 или 40% на алтернативни доставки, да го поема държавата? Кратка реплика от вицепремиера Корнелия Нинова, която се срещна вчера с представители на бизнеса, и ще продължим. Конкретните предложения слушаме сега. Правителството да направи всичко възможно, да възстанови разговорите с Газпром и доставките по съществуващия договор. Да се замразят цените на газа такива, каквито са сега. Разликата, оскъпяването, което ще дойде отгоре по алтернативни доставки, да се поеме от държавата. Възможно ли е това? Георги Ангелов, старши икономист от Отворено общество. Васил Тодоров, главен секретар на Българската търговско-промишлена палата. Добре дошли. Здравейте, трябва ли да преговаряме с Русия? Въпросът е и към двамата. Господин Тодоров, към вас, защото разбирам, че бизнеса настоява за такива преговори. Това предложение означава ли, че ние трябва да приемем изискването на руската страна да плащаме по начина, по който Путин е казал, и точка? Предприятията към настоящия момент искат някаква ясна визия какво ще се случи с газта, като доставка и като цена. Към настоящия момент имаме договор с Газпром. Вярно блокиран заради това, че те променят едностранно клаузите и начина на плащане. От друга страна, правителството казва, че има ясен план, който ние обаче, мисля, че и цялото общество не знае в какво се състои. Говори се в бъдещо време, ще има доставки, ще има цени, даже някъде се среща, че цените ще ли да бъдат по-ниски. Това, което забелязваме като бизнес и като бизнес организации, че всяко ново нещо, което ни се предлага, винаги е на по-висока цена. Затова нашата позиция и нашето предложение, което формулирахме към министъра на икономиката, беше да се направи опит, да се договори схема за плащане, която да гарантира цената, която ние имаме по договора с Газпром, и да бъдат отново, да бъде отново пуснат гъста. Ама приемаме условията на Путин или обещаваме Путин да си плащаме по старите условия и да си продължат доставките по стария начин? Преговори. Възможно ли е на първо време държавата да поема разлика в цените? Вижте, да се замрази до тук. Тук има допускане, че едва ли не руския газ е някакъв ефтин и на стабилна цена. Но ние, ако видим графиката на цената на руския газ, той постоянно поскъпва. Беше ефтин руския газ преди година и половина. Днес, вижте, цената е близо 10 пъти по-висока и това е други ден пак ще има нова цена на руския газ. Всеки месец руския газ поскъпва. Ето, аз ще ви покажа тук от нова телевизия, от кога е това, от април, от октомври месец. От нашия архив. Октомври месец, да. 36% поскъпване. После януари месец, 30% поскъпване. После, сега от 1 април, 25% поскъпване. Руския газ постоянно поскъпва. Той за една година и половина е поскъпнал 900%. Тоест, не може да твърди, че руския газ е ефтин и нещо ще ни спаси. Руския газ всеки месец ни вдига цената и ни източват все повече и мачкат бизнеса, и мачкат българска икономика. Приемате ли този аргумент и като аргумент да няма таван, защото тавана ще бъде на по-ниска цена, отколкото руснаците биха поддържали цената, след като виждаме и това от архива? Всъщност няма спор. То е ясно, че цената расте. Въпрос е следния. Това, което ново ни се предлага, дали няма да бъде същия газ на тази висока цена, плюс комисионната за посредниците. Какво мислите по този въпрос? Понеже ГЕРБ акцентираха много на този детайл, че за същото наценката ще отива в посредници. Ами, вижте, аз ще ви дам обратния пример. Къде е най-евтиният газ в Европа? В Испания. Тя се захранва само от втечнен газ и малко алжирски газ. Това е, т.е. микс, две трети течнен газ плюс една трета тръбен газ дава най-ниската цена в Европа. Може би президента би могъл да проучи опита. Ами, разбира се, Испания, Португалия, те така се захранват с газ. През втечнен газ. Колко е по-евтино там в момента? Защото винаги ни се е обяснявало, че втечнения газ е много хубава диверсификация, но по-скъпа. Винаги това се е подчертавало. Ми в момента в Испания 20% по-евтин газ, отколкото в Западна Европа и в България. 20%. Въпреки че ни получаваме. Значи, руския газ в момента е най-скъпия газ в света. Така че, ако може да намерим един хубав дългосрочен договор за втечнен газ, може да ни падне цената. Отделно ние имаме
азерски газ 1 милиард кубически метра, които не си го получаваме. А ако си получим този азерски газ, 1 милиард, плюс 2/3 втечнен газ по дългосрочен договор, ние спокойно може да имаме цена на микса по-ниска от сегашната. Но това няма да стане, разбира се, за един ден и няма да стане с покупки на спот пазара. Всички ще стане с дългосрочни договори. Много бързи решения. Кажете ми дали вярвате в схема, за която чух вчера, че се коментира. Кирил Петков е в Румъния днес, че Румъния произвежда голяма част от електроенергията си от природен газ. Възможно ли е ние да даваме ток, а този природен газ те да ни го дадат за нашия бизнес? Ако го обясних разбираемо. Всякакви схеми са възможни. Въпросът е наистина да се стигне такъв микс, който да е на конкурентна цена спрямо това, което не е толкова трудно, понеже руския газ поскъпва всеки месец. Не е толкова трудно да се постигне. Между другото, в момента, ако видите цената на спот пазара, знаете, че има борсова цена, която е на холандската борса, която е основната борса на газ. Но в момента втечнения газ се продава с поне 10 долара отстъпка спрямо борсовата цена, защото в момента Китай е в карантина. Той не купува газ. Целият газ в момента пренасочва в Европа. Така че ако си изиграем добре картите, спокойно може да вземем... Ще бъде ли по-спокойно с втечнен газ, ако наистина с цената няма шок, няма проблем, а напротив? Но трябва да имаме договор. Както каза вчера, не еднократен танкер да вземем. Трябва да имаме договор за регулярни доставки, особено за зима. Стани откъде взимат регулярно и постоянно с 20% по-ниско в момента? От Съединените щати, Австралия, Катар. Това са основните доставчици. Достъпни за нас по същия начин. Какво мислите? Към момента има реална доставка на руски газ в България. Ако тези всички неща се реализират... Не, няма, господин Тодоров, няма. Към момента няма. И това е един от въпросите към вас. Защо, всъщност, вие защо настоявате за отношение с един партньор, който доказва и в момента, че не е сигурен партньор? Бизнесът, нали, има нужда от сигурност? По отношение на спрения руски газ по договора с Газпром, това е ясно. Но този газ, който евентуално ще дойде от Гърция, предполагаме, че е руски. Ако се сключат дългосрочни договори за доставка на втечнен газ и на цена, която е поносима за бизнеса, естествено, ние бихме подкрепили. За нас цената е важна. По отношение на Румъния, Румъния, знаете, че има голямо количество собствена газ, която добива. Имаме реверсивна връзка, така че това е възможно. Тази схема, те да ни дадат газ, природен газ, който биха ползвали за електричество, а ние да изнесем. Ако може да се договори това, но това са в бъдещ период. Нас ни трябва нещо, което да ни реши проблема с гъста, защото бизнеса не разглежда само въпроса с гъста. При срещата с министъра на икономиката разглеждахме и въпроса с електроенергията. Да не забравяме, че сегашните цени на борсата ден напред са 460 лева на мегават час, а от 1 май нямаме компенсаторен механизъм. Това, което обеща правителството, че ще в рамките на този месец се приучи да договори механизъм за дългосрочни договори на една приемлива цена за вътрешния пазар, това нещо не се случи. Никакви преговори не проведохме с Министерството на енергетиката. И даже сигнализирайки правителство, министър-председателя в момента ни вкараха в параграф 22. Какъв смисъл? Защото министър-председателя не отговаря на нашето писмо. Получаваме отговор от министъра на финансите, който ни препраща към министъра на енергетиката. А министъра на енергетиката ни казва, обърнете се към министъра на финансите, защото въпросът касае плащания. И сега Нинова е вашите човека на бизнеса, колкото е парадоксално да звучи това. Това е в нейния ресор, така че там има добра чуваемост. Въпросът да имаме добра комуникация и с министър-председател, и с министър на финансите. Сега дайте да отидем. Трябва да имаме предвид, че понеже говорим за това, че природни газ е много скъп и плащаме много, също време ние произвеждаме много ток и го продаваме на супер високи цени в чужбина. Така че нашата печалба само за първите 4 месеца от износ на ток е 1 700 000 000 лева. Които преди ги нямаше, защото не изнасяхме толкова ток и цените бяха много ниски. Така че ние, както губим от енергийната криза, така и печелим. Въпросът е тези печалби да преразпределим и да компенсираме губещите. Потърпещите. Но само тези, които губят. Защото имаме отрасли, петролен, зърно производство и така нататък, които печелят масирано, няма нужда тях да подпомагаме. Помощ, да. Дайте да погледнем сега един пример. Той е от хлебозавод в Монтана. Биляна Борисова ще включим. Оттам, Биляна, добро утро. Слушаме те. Добро утро. Добро утро.
Добро утро от един хлебозавод, най-големия, може би да се каже, в Монтана. От повече от 20 години тук използват природния газ за производството на хляб. Към Валери Кръстев сега. Обмисляте ли вече алтернативни варианти, ако се спре кранчето на природния газ и не може да работите? Ние работим от 1 декември 99 година на газ. А ако спрат гръста, алтернативата е моторна нафта. Това означава нови горелки, разход, нафта, която вече е много скъпа, и другото, което е следствие на цялата тая история, ще се случи отново повишение на цената. Хората вече и на тях им дотегна, пак на нас да не ви говоря. Така че няма алтернатива на това нещо. Ако се повиши пък цената на газа, пак същия сценарий. Не знам вече какво да кажа. И ние сме на ръба в момента. Това е истината. Обмисляте, всъщност, в бранша какво си говорите? И има ли вероятност да фалират фирми? Естествено, че има. Значи има хора, които са по-малки производители. Това напрежение им дотегна вече тия високи цени на всичко, не само на енергоносителите, но по принцип тези енергоносители са основната причина за това да се качи всичко нагоре. Ваши колеги прогнозират 30% ръст на цената на хляба. Колко горе-долу според вас може да се покачи? Това да ви кажа, никой не може да го каже на този етап. Когато се види каква е цената на газа или на... Защото се говори, че електроенергията още ще скача нагоре. Тогава вече можем да кажем за какво увеличение ще става дума, но тия хора, които броят стотинките, как ще плащат този хляб? Хляба си е хляб. Без него не може на трапезата. Благодаря ви. Така, това е, за съжаление, и отново новината не е много добра, защото прогнозират по-висока цена на хляба, дори ако се запазят. Разбрахме. Благодарим ти, Биляна. На финала важното изречение, което държите да се запомни от зрителите и от властта. Това, което очакваме от правителството, е да има ясна и точна информация какво планират да направят във връзка с осигуряването на газ. И най-вече за бизнеса е важна цената. Не само да има налични количества, но и цена. Не сте идеологически фенове на Путин, искате алтернатива, че е по-евтина, да е добре дошла за вас. Категорично като бизнес организации не коментираме политическите теми. Вицепремиера беше абсолютно категоричен вчера, че няма да преговаряме обаче с Газпром. Алтернатива на алтернативата имате ли като предложения? Тъй като правителство не иска да преговаря, затова поискахме това, което ще бъде като увеличение на цената, да го компенсира. Добре. А за мен най-важното е да не ходим по утъпкания път, защото до сега винаги се изпразва хранилището в Чирен през зимата и го пълним през лятото и есента. Сега трябва да го напълним веднага, защото лятото не е ясно дали въобще ще има газ в Европа. Трябва да си го напълним веднага, да сключим договори веднага, защото спрат ли кранчето на Германия, цяла Европа ще има дефицит. Има ли откъде да напълним? Имаме ли? Еми точно това. Имаме ревитуза терминал в Гърция. Сега трябва да построим. Максимално бързо трябва да завършим тая тръба. Ако трябва, ще мобилизираме заварчици, ще пратим армията да помага. Трябва ни да отидем. В крайна сметка, колко е да се заварят 100 тръби? Значи, не може постоянно да се отлага. А взетите, може ли да се втечни да дойде по друг начин, след като през тръба така и не се оправихме да мине? Трябва ни тръба. Няма как. Ние нямаме достъп до азерския газ и в Гърция. От Гърция до нас е само сухопътна. Няма как да иде до морето. Добре, благодарим ви. Новините сега.